Аз съм просто смръзнала ми се кръвта. Защо така обиди зрителите? Погледни се, никакво деколте. Кажи ми сега, това е новото начало ли? Какво е? Не, за сметка на деколтето дължината е по-къса. Тоест едното за сметка на другото, но за съжаление не мога да се изправя, за да зарадваме зрителите. Кой ти каза, че не можеш да се изправиш? Може ли? Само да те питам, първо, да те питам доколко държиш на думата си. Ти беше казал в Big Brother, че слагаш ново начало, след като излезеш. Да. И като първа стъпка е да си отрежеш косата. Не, косата ми отрязаха на първата седмица, на една от мисиите. Аз влезнах с... Ти си казал и нещо друго, доколкото разбирам. Още, защото... ще я отрежа, да. Айде, давай. Не сега. Що? Имам участие тази вечер, ще я направя на нищо. Мога да направя, да сложа началото, като отрежа няколко милиметра. Ето. Обещавам, утре ще съм минус 4 сантиметра. Миналче, чакай сега да видим тук. Тук Нина ми казва, запазието е тук. Ела сега да зарадваме зрителите. Ела да... Откъде най-добре ще виждат. Така, кажете аз от тук да се преместя. Ами те доста време имаха възможността да ме виждат в този вариант. Смятам и това ново начало да го поставя, като се постаря да изглеждам повече като дама на моменти. Да, въпреки че това съм си аз. Аз казах, аз бях вкъщи. Аз изглеждах така, както изглеждам вкъщи. Обличах се така, както се обличам вкъщи. Не съм отишла да показвам тоалети. Просто крака и гърди. Не просто тоалети, а какво да има да показваш, да показваш тяло. Тяло ти си ми нещо виновно. Тяло пречиш ми. Моля? Тяло пречиш ми. Тяло пречиш ми. Да. Заради теб не ме виждат мен. Много често се получава така. Знаеш ли, ако казаха ми, че имаш сума ти татуировки? Да. Къде? Я отзад на гърба. Дай да видим. Ето едната. Дай да видим. Чакай малко. Чакай малко. Какво е това, бе? Някакви... Това е розетата на Плиска. Моля? Розетата на Плиска. Розетата? На Плиска. Епсилон. Някакви фигърки. Какво е? Нещо е... Тангра. Това е символът на рода Ду. На видеостената се вижда. Да. Ти си нещо праисторически ги даваш, така ли? Не, това са много силни символи. Кажи ми, онай като блес, има някъде благословена, казаха ми. Благословена? Ето тук. Вижда ли си? Чакай да видим. Само ми кажете кога се вижда я. Може би да се блест. Благословена. Да, благословена. На други места сигурно има? Имам и на рамото, имам тук. Това е буквичката на дъщеря ми Денис. Други неща? Имам и тук. Това е Аз съм любовта. I am the love. Ти си любовта? Да. Ма тук само може да го... Това го виждат най-близките хора. А за съвсем близките? За съвсем близките няма изненада. Не. Има далеч по-интересни неща за съвсем близките. Като например? Като например близостта с мен. Оттам нататък човек започва да вижда с други сетива и да усеща. Не са нужни очите. Не е нужно да четат по мен някакви символи и знаци. Усещането е важно. Искаш да кажеш други сетива или други органи? Не, сетива. Във всеки смисъл на думата. Когато си с любимия, ти чувстваш, ти не виждаш. Само усещаш. Какво, например? Любов, страст, топлина. Добре, в същото време каза, че до сега не си усещала голямата любов. Дай, моля си, я мръдни малко и ние можем какво да показваме, да някакси да се виждат твоите тия крака. Къде си ги скрила там? Ела някъде насам. Ела малко насам. Била си чудесна. Не, малко по-насам, па да видим. Така, ако можем да се виждат, здраве да има. Че не се пак, като имаш такива крака, то е така. Казваш, че не си изживяла голямата си любов. Не. Тази любов, която съм изградила в представите си, може би много пъти съм се заблуждавала и защото е всеприето да имаш човек до себе си, да имаш
рамо, на което се облегнеш, човек с който да споделяш. По-скоро мъжете в живота ми са били мои приятели, отколкото някаква тръпка или някаква страст. Усещала съм тази хубава любов, но тя ми беше отнета. Тоест, момчето, в което истински бях влюбена като малка, тази чиста, безкорисна, детска, луда любов, ми беше отнета от съдбата. Той загина в катастрофа с мотор. А вярно е, че най-първото гадже е разстреляно пред очите? Да. Как става? Пред ресторант, който се намира до нас. Паркирахме колата, той излизаше от колата, аз тръгнах след него. Моя приятелка беше с нас. Още едно момче и в този момент се появи един мъж, който не беше маскиран, изглеждаше съвсем нормално и стреляше с заглушител. Затова аз през цялото време не знаех какво се случва. Мислех, че е поредната шега, защото в тези времена, размирни, имало доста такива груби шеги между приятели. Някой вади пистолет, друг заляга. Луди времена и в един момент си мислиш, че това е поредната закачка, докато вече не свърши, то се случва за секунди. Аз не можех нито да реагирам, нито да се скрия зад колата. През цялото време съм стояла и съм гледала. Разбрали си защо го застреляха? Не. Нито се разбра кой е виновника, нито се разбра причината. Що си падаш все по такива? Не си падам. Знаеш ли този човек къде ме намери? Аз съм го казвала. Намери ме след тренировка. Бях на гости в моя приятелка. Трябваше да пишеме. Имахме някакъв проект по история или по литература, не мога да се сетя. И отиваме в нейното квартално кафе. Тя искаше да си купи цигари, тя пушеше. Ми казва: Лили, айде да отидем. То е едно съвсем нормално кафенце. Вътре има машинки, има ученици, имаше и хора от всякакви възрасти, смисъл, но не са такива, не са хора от това така наречено тъмно общество. И в този момент аз бях с мокра коса, бяхме се къпали от тях след тренировка, беше студено, есента, късна есен, с маратонки, по никакъв начин не съм изглеждала примамливо. Не съм отишла там с тази цел, отидахме просто да вземем цигари да се приберем. Тогава този човек се появи там. Оказваше, кафето е било на негов приятел, той отивал да му помогне с нещо и... Няма как да не си разберат, че този човек има нещо общо с някакви престъпления. Разбира се, изплаших се. Аз до този момент нито бях имала приятел, нито ми обръщаха кой знае колко внимание, защото аз бях, наричаха ме зубър в училище и юркачка, само съм се юркала, защото аз бях и бях в спортно училище, бях много изпълнителна, бях републиканска шампионка. Единствената ми... Полега атлетиката, да. Единствената ми цел беше да тренирам, да уча, да си гоня моите неща. Във времето, в което нямаше тренировки и учене, свирех на класическа китара. Общо взето бях едно малко дете в съзнанието си и в мисленето си. И изведнъж се появява. А той предполагам, че ти е бил и първият мъж? Първия, да. Във всичко. Първият човек, който съм целунала по този начин. Как се казва човека? Пламен. Защо реши точно с него? Аз не съм решила. Тогава те решаваха. Те в смисъл? Ами, тези така наречени герои от 90-те. Тоест, аз тогава тръгнах, исках да избягам от кафето, защото той се присламчи към нас, извика ме и каза: я сега ми кажи, кое копче да натисна тук, да видя дали си ми на късмет. И аз казах, казах, много ми се ходи до туалетна, може ли да отида до туалетна? И си взех сакчето и тръгнах да излизам. И те ме пресрещнаха, имаше 2 входа кафенцето и каза: къде? И аз казвам: ми трябва да си хвана рейса и да се прибирам, защото имаме да учим. Той каза: и ти ли си в спортното? Той познаваше моята приятелка и аз казах: да, утре в 4 часа те чакам пред стрелковия клуб. Оттам приятелите, които бяха в това заведение, казаха: трябва да отидеш, защото ако не отидеш, ще стане лошо, ще те намерят, ще ти направят някакви неща. Ти си бил мутра? Да, но с мен и за мен в последствие това се оказа един от най-добрите хора, които съм познавала, защото аз познавах неговото друго лице. Защото малко впечатление, че един вид не е съвсем под твое съгласие. Не по мое съгласие, да, в началото не беше по мое съгласие. Този човек имаше доста търпение и явно доста любов в сърцето, за да ме изчака
за да бъде, за да има времето, в което да ми покаже, че има... нещо като изнасилване? Не, изнасилил, не. Месеци наред, единственото, което е правило, да ме извежда на сладкарница и на вечери да ме прибира в 9:30 най-късно. Махмуд как си, бащата на детето? Само не каза, че там някаква сълзлива история. С запозна Коко Динев. Бяхме всъщност той беше в едно заведение. То не съществува, мога да го кажа, Кътисар, където се слушаше хаос. С братовчет ми Коци имахме свободен ден, нямахме участия. Братовчет е Коцето, челга певец. И Коце казва: Лили, айде да излезем, но ще звънна на Колко, за да не ни притесняват. Ти си момиче, той Колко беше приятел и на бившия ми приятел, т.е. човек, на който можем да разчитаме. И му звъннахме, отидахме там, седнахме на една маса, на въпросната маса се намираше и Махмуд. Аз бях в малко по-деликатни взаимоотношения вече с бившия си приятел. Бяхме пред раздяла и този човек ме заинтригува по един по-особен начин. Беше доста по-непринуден, доста по-различен, нямаше ги тези заучени фрази, заучени маниери. Беше много първичен и много истински. И все пак беше, как да кажа, първо, че беше доста по-малък от предишния ми приятел. Само 4 години разлика имаме с него, с Махмуд. Държеше се като едно дете. Всичко при него беше по-истински. Предишният, който е умрял с мотор или друг? Не. Ти си имал друг. За Калоян Стоянов. Калоян Стоянов, фатална. Друга твоя фатална любов там, така, моя познат Калоян Стоянов, да. Всъщност Махмуд го срещнах след Калоян. Добре, ти си започна кариера, била си на 22-3, когато забременяваш. На 21. 21, когато забременяваш. Що реши да родиш? Ами знаеш, и винаги съм се чувствала готова да бъда майка. Винаги съм искала ужасно много да имам дете, защото винаги съм имала ужасно много обич в сърцето си, която не съм искала просто да разпилявам, защото много пъти съм се чувствала разпиляна в това отношение. Даваш, никога не съм очаквала, но хората са те разчитали по един неадекватен и различен начин. Не са го разбирали това нещо, защото явно вече живеем в времена, в които това да покажеш на някой добро отношение, да му се усмихнеш и да кажеш обичам те, без повод изглежда налудничево на моменти. Винаги съм имала нужда от човека, на който да дам всичко това, в големи дози. И съм се притеснявала само това дете да не бъде много разлигавено, да не я объркам като мене, да бъде един объркан човек в последствие и хората да не могат да го разберат какво му е в главата, но радвам се и се старая все повече хора да ме разбират. И усещам, че с тази обич аз мога да ги лекувам. Добре, ти ли мина през закъл да не раждаш, защото това раждане може да ти сложи край на кариерата или поне да забавите? Аз сложих умишлено край на кариерата си. Аз 6 години отсъствах от сцената. Защо? Отдадах се на грижи за детето. И не исках по никакъв начин да подразня баща, защото той беше в едно много деликатно състояние. Ти, докато си била бременна, него го арестуват и го обвиняват и го осъждат за разпространение на наркотици на 17 години затвор. Ти бременна ходиш да го наследим в затвор. Да, 2 години и 9 месеца. Цяло бременна съм била сама. Денис беше на 2 годинки и 1 месец, когато него го освободих. Него го? Освободих на първа инстанция. На първа инстанция го освободих. След което той изчезва в Турция? На втора инстанция решават да го осъдят и тогава той бяга. Имахме няколко месеца съжителство след като го освободих, може би 2. И след това той избяга. Колко често ходиш до Турция да го видиш? Ходех, вече не сме заедно. Ходех всеки месец. За по няколко дни. Кога за последен път си го виждал? Май. Април, излъгахте. Април. Април тая година? Да. Ние сме разделени вече 6 месеца. Добре, и сега стигаме до историята с подвижния иконостас. Знаеш, предполагам, знаеш за кого викаш? В Русия така му викат подвижния иконостас. Благо Георгиев, благо Джизъс. Там какво беше? Мълния, те пронизва някаква светлина. И двамата сте нещо челнати на тема отвъдното. Не. Това не е нещо, което ни е събрало. Тогава аз за Благо не искам да говоря, защото човека с много стабилен семейен статут в момента има си второ детенце и не искам да ги дразня. Тук не става дума за дразнене. Тук става дума... Знаеш, винаги съм си изследвала сърцето. Така съм го почувствала. Той го е почувствал също по този начин.
нанесахме много рани и допринесахме за много болка в сърцата на много хора, за което за пореден път искам да се извиня. Защото в такива моменти, като че ли човек си губи разума, а пък и бяхме притиснати от много различни обстоятелства, които не ти позволяват да разсъждаваш трезво. Действаш без да мислиш. Станахме като един отбор, като хора, които защитаваха себе си, аз, него, той, мен, а всъщност не се познавахме. Не. Искам да ти кажа, че аз лично харесвам много Благо Георгиев. Той е един много добър спортист, според мен много съвестен и доколкото го познавам, е момче, което си заслужава и статута, и уважението от гледна точка на спорта. Добре, не си ли мисли, че има някога човек ще плаща? Там гаджето му, или аз не знам, или жена му дори, или какво е, бременна, в напреднала бременност, ти тръгваш с него. Аз не съм била инициатор на тази връзка и всички решения са си били негови и в никакъв случай не съм притискала никой за каквото и да било. Това той трябва да си отговаря за тези неща. Аз също нося отговорност, приемайки всичко това, което се е случило, но хубаво е, че нещата между тях са изчистени и се радват и на втора рожба. Всяко зло за добро. Знаеш ли, когато направиш грешка и когато имаш шанс да я поправиш, тогава нещата са много по-хубави. Тогава хората разбират всъщност какъв човек са имали до себе си, какво са щели да загубят. И че всъщност човека, заради който са щели да го загубят, изобщо не е за тях. Ние сме много различни с него. Но... Вярно е, че Махмуд ти е плащали теб и него ще праща килъри, ще ви изпотрепя? В прав текст никога не е казвал такива неща, но допускам, че не е бил много щастлив от цялата тази ситуация. Какво значи допускам ли? Няма как да не ти е, да не сте никога не е говорил директно. Той е достатъчно предпазлив, за да заобиколи разни такива подхвърляния и неща, които могат по някакъв начин да го компрометират или да направят нещата така, че той да бъде злепоставен в дадена ситуация. Ако искал нещо да направи, просто ще го направи. И сега стигаме до Big Brother. Ти повтаряш тази история с Благо в така Тервел, този път в ролята. Не. Има много различни неща в Big Brother. Значи, историята с Тервел, първо не е имал никаква история. Нищо не се е развило, нищо не се е случило. И добре, пред цяла България така да се обарват и опипват и да се... Той не ме е пипал на място, което предполагат всички хора, първото, което е. Той ме хвана вътрешната част на кръка, където ме заболя, аз казах, не дей. Дайте малко от видеото, извинявайте. Дайте да пуснем едно видео, защото ние сме гадни, трябва да покажем. Знам, гледала съм го. Гледала си видеото, но така, с такова впечатление така. Много ясно, че това нещо ще бъде разтълкувано по такъв начин, защото е... Да. Героите вече са по леглата, но никак не са изморени. Така. А и както виждаш, всички са будни. Всички. Добре, но той те харесва и ти го харесваш, предполагам. Имаше много мисии, които не са обявявани в ефир. Например, имаше и една мисия с шоколад, в която ние трябваше с Йоан. Не ме пипа на място, където си. Мисля, и неговата ръка не е 40 см, за да... Има там в банята нещо, дори се говореше, че извън камерите е имало секс. Добре, ти знаеш, и твоята дъщеря била там. Може ли извън камерите нещо да се случи и то да не бъде излъчено? Напротив, това щеше да е такава сензация, такъв бум. И Тервел е достатъчно интелигентен мъж. Аз съм достатъчно отговорна за постъпките си. Никога няма да позволя да се прескочи тази граница и да направим цирк пред цяла България. Но мисълта ми е, че имаше много неща, които са ни били възлагани като задачи, в които ние трябвало да поддържаме някаква близост с съответен съквартирант, за да спасим някаква мисия. Демек, искаш да играеш, да искаш да кажеш, че сте играли театър с Тервел? Не е точно това, но... Накрая за Мариан. Страхотен мъж. Марианко, моята душичка. Много го обичам това момче. Знаеш, и Мариан, и Павел. Какво сте ги наредили? Чакай, сега ги видях. Какво да правиш? Все красавци. Все красавци. Марианко и Павел Чернев, това бяха моите две сърчица. Тоест хората, на които може да разчитам. Добре, заслужава си да човек да легне с Мариан, да ти кажа. Ама
Също защо трябва да развалим това прекрасно приятелство. А що ще да се лягането ще го развали? Не, Що? не разсъждавам така. Значи мога да изглеждам с някакво фриволно поведение. Може да изглеждам крайна в някои неща, които са излъчени от къща, но за да се стигне до нещо толкова интимно ми трябва ужасно много. Какво иска? Какво повече искаш от такъв мъж като Аз искам Мариан? ужасно много Мариан като приятел в живота си, за да развалим тези хубави взаимоотношения с нещо първично и гадно. Хайде със секса е първично, ти пък не ти се получи Не возвръщение. гадно. Искам да кажа, че заради това нещо... Накрая оставят ни 2 минути. Трябва да отидем хората да ти видят, защото в началото, които да... Сега, кажи какво първично и гадно. Какво има първично и гадно в секса? Това е нещо, което можеш да направиш със всеки, но приятелството, не всеки може да ти бъде приятел. Аз го искам Мариан за приятел. Освен Мариан имам още едно приятелче момче, с което много се обичаме. Мариан искам да е другия такъв човек в живота ми и да го имам за по-дълго. Не искаш ли мъж? Ако има секс между нас, по-скоро нещата биха се развалили. Защо бе? Защото няма да бъдем заедно. Той живее на едно място, аз живее на друго. И ти искаш да кажеш, че секс се разваля. Какво му е пречка да се... Аз нямам отношения, никога не съм поддържала отношения с мъже, които са присъствали в живота ми по различен начин. С партньори. Никога. Смисъл? Тоест, винаги когато приключи връзката, приключват и отношенията. Така че с Мариан не искам да се развият така нещата. Искам си да съм приятел. Какъв мъж тогава? След като и Мариан не ти... Не, много го харесвам. Много, може би ако... Вие сте се изчукали след като сте излезли от това. Моля? И такъв се... Ами ако дъщеря ми се казва Мариан, дъщеря ми и най-близките ми в семейството се казват Мариан, значи съм спала с него. Усещаш ли кое един мъж е гей? Усещам, разбира се. Мариан не е със сигурност. Със сигурност? Не. Откъде знаеш? Ами от много мои приятелки. От много мои приятелки, да. Знаеш, тези среди сме много приятелки и моделки. Към камерата, така. И моделки, и хора в този бранш. Да. А що да не приспива и с мъже? Той при мен не би имало нищо лошо. Момче, младо момче в чужбина, богати гео. Аз не виждам нищо лошо да ти кажеш. Не знам, след като човек харесва много жени, защо ще му се налага да спи с мъже? И ако не му идва отвътре... Как си плащат и си интересни, или ако му обещават в модния бранш геовите са голяма мафия. Ами на мен Мариан не ми изглежда продажен. Браво, хубаво. Не, аз страшно го харесвам, ти кажа. Много го харесвам и се радвам, че следвах сърцето си от началото до края. Накрая ми кажи, предполагам, търсиш мъжа. Какъв трябва да е мъжа, който така да те пронижа, както ти казваш, че не те е пронизало до сега? Обичам умните мъже, мъжете със самочувствие, които не искат да издигат себе си в очите на другите, потъпквайки достоинството на жената до себе си. Мъж без комплекси. Без комплекси. Сърничка търси благороден елен. Не, никой няма да бъде до мен благороден елен със сигурност. А какво ще бъде? Лъв. Който клепа сърничката. Не, лъв, който пази своя прайд, лъв, който не дава никой да се докосне до хората, които обича. А го няма нещо, а? Може да се появи. Вярата е над всичко. Аз винаги вярвам, винаги си извиквам хубавото в живота. И се надявам. Добре, уважаеми зрители, това е, приключваме с Иляна, приключваме. Страхотна си наистина. Васко Василев, гениален музикант с уникално интервю, само след рекламите.